Китаец, 377-та хайп! Кога ще снимаш пак влог? Казах в сряда, мен лов за теб. Явно не си чул преди или не знам. Така, 3-2-1, let's go! Една от любимите ми карти просто. Взеха бустовиците. Нали знаете защо ми е любима? Защото е тук мога да ги шивам много в тия тунели. В тия тунели мога да ги шивам много. Сега то пич, ако не се обърне, не знам какво ще направи. Ще умре? Айде умря, нали? Умря! Няма къде да ходиш! Чайте, че аз тук се заплетох. Аз се заплетох. Сам се заплетох. Тази година кой ще си, наркоманче? Защо така се кръсти, брат? Това ме не ми харесва. Ма си вчера лов за теб, ами тази година съм 12 клас. И си намокрих клавиатурата, фак. Еди, шибача тежко загина. Давонката. Давонката, трябва да превем давонката. Исках давонката, ме брат, бе! Той не ми даде възможност. Среден. И в момента само да воне с 10 живота. Алелей. Меси ли Роналдо? Къточка Роналдо, гледам ти си за Роналдо. Мерси за чира. Лов за теб, ами аз съм си за Меси, съжалявам. Трябва да те разочаровам. Си ли Майнкрафт, мана е хората, флак, току-що от двама човека бяха изсипани към 500 бита. Лов за вас, пичове, после не, после няма да има. И прото, що не ми запази място, брат. После запълни, аз просто пазех за давонката, защото той се разсърди, защото аз бях казал нещо, уше хосна, пък после хоснах друго и да. Оу, slow motion. Мале, давона с 10 живота, трябва да го спрем. Трябва да го спрем, защото той ще спечели. А Давона не трябва да печели. Посмъртно Давона не трябва да печели. Ми... Малко на сърце! Сеното! Мерси, че на мен, лов за теб! Не е много малко, благодаря ти. Айде умря! Айде умря най-накрая! Не! Аз обаче как се прецаках? Как се прецаках? Направо ми да се изплюя в лицето сам. Ти взе буст, трябва да внимавам. Той е пич, ще умре. А няма да умре. О-оу. О-оу. Добре, жив съм. Жив съм. Мале, не, много съм зле. Ей, спуснах буста. Уху! Ерито, много мазно го убих тука. Мале, добре, че набих спирачки. Правя кръга на смърта. Това ми е любимото. Кръга на смърта. Аааа, той се измъкна. Пенде. Пенде. Пендито се измъкна. Не мога да повярвам, че той се измъкна. 5 минути имам. Хори ли, Лоренце? Мерси на чера мен, лъв за теб, ами не ходих за жалост. Uh-oh. Uh-oh. Тук трябва да побързам ако... Добре. Нокаут. Мерси за чера лов за теб.
Ей, гледай го какви ги върши, бе! Гледайте го какви ги върши, да волна! Той само гледа да спечели време. Само гледа да спечели време, защото иска победата. Защото е мазен. Ииии, ще ще ми скефи да се самоубиеш. Много ще ми скефи. Добър ден, Шадоле! Добър ден, мен! Айде! Давай, она загина! Мъзди, чера! Червейче! Господин Даволно стана с 8 живота. Имам 4 минути, за да го скъся на 7. Ей, Едито много, много гадно му отскочи мотора. А, той дори не спами, за да се съживи. Той гледа да бави. А, не, Даволно умрял? Кога умрял, бе? Мрзи за пета бита, лов за теб, мен! Всички освен Еди сме с по 7 живота. Което значи, че... Имаш ли Snapchat? Да, просто напиши удивителна Snapchat и ще излезе. Мерси, чира, лов за теб. Ето веднага някой го написа. Абе, къде отиде Даволно, бе? 6 живота! На този човек му е бъгнала играта, май. На този човек май му бъгна играта. Той постоянно умира. Не те разпа... Даволно цари! Какво става с пакта? Защо вече не играете заедно? Напротив, играем заедно. Аз че не съм участвал отдавна в техен клип или те в мой, не значи, че не сме заедно. Мерси, Чира! Лов за теб! Това беше важен, важен въпрос, така че... Ето, че ти отговорих. И тук що... Даволно отпадна от играта. Даволно много тежко отпадна. Играта го прецака. Скапана игра. Само някъде гърми. Само го чувате как гърми. Ето го. А Едито се камитна, добре. Останахме аз и Коцака. Аз и Коцака. Коцака е тоя розовия, окей. Скоро ще направиш кик на WWE. Мерси, Чира, мен, лов за теб, ето го! Той е жив! Най-накрая! Мерси, Чира, Кетмания! Ами не знам! О, мъгъл е! Остави го на 2 живота! Тука ми намерисва на тежка победа! Лей! Лей! Айде, ай, Dominating Kill! Денис, мерси за пета бита, лов за теб! Тежка победа! Вече съм с два живота пред тях. Аре пак, печера! Лов за теб, мерси за пета бита! Защо не играеш лига? Брат, ти искаш да играя лига ли? Лов за теб, мерси за чера ми, ще се опитам да играя лига някой път. А той Димитър направо ми се сипа. Мале, тежко ще го бана след това. Тежко. Ей, Коцака скочи, бе. Като зайче подскача. Чайте да си взема това. И помислих, че се самоубие. О-оу, о-оу. Добре. Аз го убих. Ето пич сега също ще умре. Yes, бе! О-оу! Чайте са. Добре, има път, супер. Майната ти. Когато не можеш да ме убиеш и трябва да ме напсуваш. Лов за теб. Садърче. За какво ще учиш, не знам аз още. Номер едно си мерси за представ бита, лов за теб, брат. Тия пичове ще ме намразят, по-че няма да играят с мен. По
усещам как тежко ще ме намразят и няма да играят повече с мен. Хора, ще наплаща парка, да, ходя! Лайл Степ, мерси за битовете! И... оставям се на произвола на съдбата. GG. Бърбенг, бърбум. Айде!